Винаги тези неща няма да са ефективни. Всъщност, каква е идеята, как този ден, в днешно време вече, би следвало да се формулира Института за национална памет? При всички положения тази дискусия сега е много по-различна от начина, по който щеше да изглежда преди 5, 10 или 15 години. Да, и аз в това се надявам. Мисля, че след повече хора разбират, че хуманизма е зло равностойно на Merhaba, Türkiye devam ediyor. Merhaba. Бургас, Истанбул. същите грешки. Бургас. Престъпленията. Истанбул. Küçük bir çocuk gibi. Beraber büyüdük. Birlikte. Hiç düşünmeden büyüdük. Ama öyle. Biliyor musunuz?